каса. Те са от тукашното село, сигурно. Ай, жената ще набият. Кажете как се добъдат спешен номер. 112, давайте звънете. Още една кола, дайте да заслушам. Сигурно Карлуково. Бият ни шофьора. Здравейте, бият ни шофьора на Карлуково. А, не, не. Нашия шофьор нападнаха. На Карлуково. Да, да, направо ще направим тук. Ще бъдете и тук по-бързо дойдете, защото ще го прибият човека. Нищо не можем да помогнем с брака си. А, го скача за копия, пиши. Екскурзоводи! С автобус и бяха! А, търна ли за...